Ден 20 от адвент календара ми за Коледа. Това е последния ден, така че днес приключва тази поредица. Аз съм супер доволна от всички подаръци и съм супер благодарна. Нека видим какво се крие и в последния 20 подарък. Окей, нещо като тефтерче е това. Обаче има такива джобчета прозрачни. Малко приличат на джобчетата на тефтера ми за спестяване, но са такива единични. Ето ги. И се слагат в това тефтерче. Знаете ли какво е това? Това е албум. Защото в предния ден, вчерашния подарък ми се падна мини принтер, в който излизат точно толкова големи снимки, мисля, че. Чакайте да видим. Ето така изглеждат пълнителчетата за мини принтера. И може би, като си изкарам някоя хубава снимка, О, майко мила, разпилях всичко, както и де. Слагаме я тук, може и от двете страни като албум, и го добавяме в тефтерчето, т.е. албумчето. Ще стане много яко, само ми трябва снимка. Да, много сладичко, супер. И така се го закопчаваме. Това е, хора, последвайте ме, за да видите какво съдържание предстои, защото предстоят само хубави и свежи неща от мен. Целувам ви!